Добре дошли, приятели на Бизнес Еволюцията. Аз съм Лора и днес ще проведем едно увлекателно пътешествие в света на Хошин Канари. Ако все още не сте се абонирали за нашия канал, не забравяйте да го направите, за да получавате първи новите видеа по теми като Lean и бизнес подобрения. Хошин Канари, наричано също и стратегическо управление, е нещо повече от просто методология. Това е цялостен подход за постигане на устойчив бизнес успех. За да разберем тази стратегия, трябва да се върнем в Япония и да погледнем в историята на бизнеса там. За да разберем дълбоко корените на Хошин Канари, трябва да се върнем във времето в Япония през 50-те години. След Втората световна война, Япония се намира в тежко икономическо положение, в буквален смисъл предизвикателство за възстановяване. В този контекст, японските компании започват да търсят нови начини за възстановяване и растеж, за да преодолеят последиците на разрухата. Един от ключовите фигури в историята на Япония тогава е Уилям Едуардс Деминг. Деминг, американски статистик и инженер, става известен с идеите си за качество и управление на процесите. Неговите принципи стават корен за това, което по-късно се развива като Lean производство. Той не само въвежда концепции за статистически методи за контрол на качеството, но и подчертава важността на постоянното подобрение на производствените процеси. Със своите идеи, Деминг стои в основата на Lean философията, което включва и Хошин Канари. Неговият подход е фокусиран не само върху крайния резултат, но и върху непрекъснатото усъвършенстване на всеки етап от процеса. Така Деминг инспирира развитието на стратегическото управление в Япония, което постепенно еволюира в Хошин Канари. Идеята зад Хошин Канари не е просто да се сложат цели. Тя е продължение на Деминговия подход за постоянно подобрение. С течение на времето, японските компании осъзнават, че стратегическото управление, наречено още Хошин Канари, е отличен начин да се свържат техните стратегически цели с действията на всеки служител в организацията. Това става интегрална част от Lean философията, като Хошин Канари се превръща в силен инструмент за устойчив бизнес успех и постигане на върхови резултати. Уилям Едуардс Деминг не само е създател на статистическите методи за контрол на качеството, но и важна фигура в историята на Lean производството. Деминг е известен с 14-те си принципа за управление, които залагат на това да се изгражда качеството в продукта още от началото на производствения процес. Тези принципи включват устойчивост, иновации и постоянно усъвършенстване, които са ключови за Хошин Канари. Деминг не само се фокусира върху управлението на качеството, но и предлага интегриран подход към стратегическото планиране. Той подчертава важността на създаването на обща визия и мисия за организацията, които после се превръщат в ключови цели. Този принцип на свързване на стратегическите цели с ежедневните операции на компанията се превръща във важен компонент на Хошин Канари. Вдъхновени от идеите на Уилям Едуардс Деминг, Япония въвежда концепцията за Хошин Канари през 50-те години. Този иновативен инструмент се развива в стратегия, която не само съчетава стратегическите цели с ежедневната оперативна дейност, но и подчертава важността на качеството и постоянното подобрение, основани на Деминговия подход. Сега давайте да се фокусираме върху ключовите принципи на Хошин Канари. Прехвърляйки се към следващата част от нашето разглеждане, нека обсъдим ключовите принципи на Хошин Канари. Тези принципи са основа за успешно изпълнение на този инструмент и включват различни аспекти като постановка на цели, разпространение на целите, действия и постоянно преглеждане. Нека започнем с постановката на цели и как тя формира основата на Хошин Канари. В началото на Хошин Канари стои ясно определяне на целите. Показваме как фокусирането върху ключовите цели на организацията може да съсредоточи усилията и ресурсите към постигането на стратегически важни резултати. Следващият принцип – разпространение на целите.
Обясняваме как да комуникираме целите чрез организацията, за да гарантираме разбиране и ангажираност на всеки служител. Използваме примери от успешни компании, които са внедрили този принцип в своите практики. HoshinKanri не е само за поставяне на цели, но и за предприемане на конкретни действия. Разглеждаме как промени в процесите, обучение на персонала и иновации са част от този принцип. И накрая, ключов принцип е постоянното преглеждане. Показваме как редовните преглеждания и корекции осигуряват адаптивност и устойчивост на стратегическите цели на компанията. Както при всяка Lean методология, успешното внедряване на HoshinKanri изисква изграждане на култура на устойчивост и иновации в самата организация. Нека разгледаме конкретни стъпки и действия, които компании могат да предприемат, за да създадат тази жизнена и успешна обстановка. Успешното внедряване на HoshinKanri започва с обучение на персонала. Критично е да се осигури, че всички служители разбират значението на стратегическите цели и как те се свързват с техните ежедневни дейности. Обучаемите организации насърчават ученето и постоянното усъвършенстване. Културата на HoshinKanri подчертава важността на вземането на рискове и насърчаването на иновациите. Организациите трябва да създадат среда, в която служителите се чувстват комфортно да предлагат нови идеи и да изпробват нови подходи. Това може да включва създаването на механизми за предложения, форуми за обмяна на идеи и дори финансова подкрепа за иновативни проекти. Важно е ръководството на организацията да осигури необходимите ресурси и подкрепа за успешното прилагане на HoshinKanri. Това включва предоставяне на време, бюджет и технологични средства за реализацията на стратегическите цели. Културата на успех и усъвършенстване се поддържа чрез системи за признание и награди. Организациите трябва да разработят механизми за разпознаване на индивидуални и групови постижения, свързани с постигането на стратегическите цели. Това стимулира служителите да се ангажират и да прилагат HoshinKanri ефективно. Организациите трябва да създадат системи за ефективен мониторинг и преглед на напредъка в постигането на стратегическите цели. Редовните прегледи и корекции осигуряват, че цялата организация е фокусирана върху приоритетите и стратегическите цели, както и се ангажира активно в техните постигания. Тези стъпки представляват основата за построяването на култура на устойчивост и иновации в контекста на HoshinKanri. Сега ще се фокусираме върху успешни примери на компании, които са успешно внедрили HoshinKanri и са постигнали голям успех в своите бизнес стратегии. Да разгледаме две от тях. Toyota е една от пионерските компании в внедряването на HoshinKanri. Ясно се вижда как тази японска автомобилна компания е свързала стратегическите си цели с ежедневните дейности на служителите. Процесът на HoshinKanri помага на Toyota да се ангажира с постоянно подобрение и иновации, които са ключови за успеха и в индустрията. P&G, световен лидер в областта на потребителските стоки, също е успешен пример за внедряване на HoshinKanri. Компанията е използвала метода за постигане на стратегически цели, което е довело до по-голяма ефективност в производствените и иновационни процеси. Стратегията е подпомогнала P&G да оптимизира своето портфолио и да бъде адаптивна към променящите се пазарни условия. Boeing, гигант в авиационната индустрия, също е успешен пример за внедряване на HoshinKanri. Като част от своето стратегическо управление, Boeing използва метода за свързване на стратегическите си цели с ежедневните операции. Това допринася за по-голяма ефективност в разработката и производството на нови самолети. Тези компании са добър пример за това как HoshinKanri може да бъде успешно интегриран в различни индустрии, откривайки нови възможности и подобрявайки стратегическото им планиране. Това представлява нашият преглед на успешни компании, които са внедрили HoshinKanri и са постигнали изключителни резултати. В този епизод разгледахме HoshinKanri не просто като метод за поставяне на цели, а като жизнен начин. Този интегриран и устойчив
подход към стратегическото управление може да преобрази начина, по който вашият бизнес развива своите цели и виждане за бъдещето. Научихме как Lean и HoshinKanri не са просто инструменти, а по-скоро култури и философии, които обединяват всички служители в обща цел. Също така изследвахме ключовите принципи на HoshinKanri, включително постановката на цели, разпространението на целите, действията и постоянното преглеждане. Този стратегически метод е въплъщение на цикъла PDCA и е създаден не само за постигане на цели, но и за постоянно усъвършенстване на процесите. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да харесате този клип, да го споделите с вашите колеги и приятели и оставете вашият коментар. Искаме да чуем как вие прилагате HoshinKanri във вашия бизнес и какви са резултатите. Благодарим ви за активното участие и за гледането. Аз съм Лора, желая ви успешен Lean път и ще се видим в следващите видеа на Бизнес Еволюцията.